Здравейте хора, това е втора част от епизод 1 Survival в Fantasy Gaming Esquo. Да. А? Да, Hubcraft, както казва моят добър приятел Зарко. Тук може да се поступай. Коня. Някой поне ще ни прати този сървър, защото... Нали ти го казахме? Не, никой не ми го написа. Аз дали го чух. Значи, чакай сега. Ако може, взимам тя. Тиренце. Фантази Е, това виж, Андрей, после точка, после... Гейминг. Така, значи МК-Fantasy Gaming, после точка, после какво? точка. Точка? Просто точка. Зомби. Колко ден взел то? Ага, запто. Чубно е, помощ. що бе, къде си? Запто, после... Аз имам 3 сърца, станам клет. Еми, бий го с меч. Аз бия, то ми взема по 3 сърца. Какво сървър, бе? Абе. Ей. Това е толкова сам. Тук е живял някой и му взех факлата. Какво с кой? Добре. Да пас, просто на Survival сме. Регис... И от един лап Survival си ми free items. Така, успешна регистрация, сега какво трябва да правя? Ами вземи си free items. Survival. Какво да пише War? Survival. Там съм. Само, вземи си free items. Сега тръгни напред и си вземи... Къде? Напред и си вземи free items. Заре, паднах в дупка. Да, бе, да пас. Ама не ми взе никаква кръв, това е най-странното. Хора, къде? Продължаваш напред. Да, бе, продължавам. Опа, това е. Опа. Аз не пълна кръв в опа. Ще напиша онова, където е... Сещаш се. Да. И кажи детето се тъпка на. Така, формат HTTP матриси. Просто си тъпа, Андрей. Добре, тъпа. Не за мен, не до мен. Не до мен, аз не мога. Що? Защото пиша. Ай, стига, бе, сега какво се тъпа? Е, така, пази се. Що ме, какво ме бие? Така. Аз просто пиша това. ER10 ли? Не. Дай телепорта. Тъпа, Не, бе, така. Абе, се едно бе! Така. Ти направо го постави. Канала. Да, ти си написал Кана. Не по значение. Андрей, Да, къде да. си? Тъпа, До мене, все едно. Абе, все едно. А ти ли си бе хуги? Да бе, той е хълцелот. А? Така. Така, ти са тия... Къде са тия мъчове, бе? Добре, Андрей, вземи. Аз казах му спално да ги вземеш, бе. Не ги взех, не получих никакви. Какво взимаш, бе? Не. Да, само това ми кажа. Лек. Добре, какво правим? Сега търсим дърво. Ето дърво. Да, ама само дето е много супер нависоко, там има едно. Изведя, че се дава пък, но трябва да вечерам. О, свърши клипът от това.
Ама аз вечерам на компа. О, ага, това е хубаво. Трябва тук седя на газон. Това е първият игри, в който снимаме и тримата. Играем. Стара, Добре хора, аз ви изгубих. Телефонът е. Напред. Чакай да събера малко. Ей, съберете дърво. Събираме ли? събираме ли? Това према. Аз имам 6. Тук ще оцеляваме, да знаете. Тук ще оцеляваме. Има 5 текни дървета. Да, има и джунглови. Аз ще събера мъничко као, за да отида по-нагоре. Дърт. Дърт, као, сено. Добре. Съберете всичко по един стак дърво. В смисъл не преработеното. Бъде. Абе, 16 де, 16 не е. Абе, съберете колкото можете. Да имам запас. Да, и това. Не, просто съберем колкото може, защото може да намерим 16 от един и същ вид. Аз намерих и от двата вида. По 4. Значи, прави 8, значи трябва да събера по още 4 от двата вида. Аре, пусаме тези. Добре. Сега ме лаги супер много. Добре, оправи се малко. И е джунглово дърво още намерих. Така, вече... Може да почнем тук да играем. Може, по-добре... Да, може. Позволявам. Само трябва да се претрепаме там. Джунглово дърво с пермишън сериозно. Това не е с пермишън, е тук. За шпадна идея. Аз събрах 37, не преработен. What the fuck? Аз 29 не преработен. What the fuck? Аз 0. Не, ще го Тя брадата... Аз 340. Тя брадата им почи се щупи. Дарко, виж къде съм. Къде е Андрей, бе? Аре, какво направи, бе? Стига, бе, дърво. Мах да му дъта ли? И той падна. И ти падна. Не падна. Нищо не стана. Омпс. Аре, аз тук нагоре. Отгоре надолу. Повече не ми трябва да. Жале. Аз не мога да се движа сега, но там трябва да сме на посока. Просто сте падали. Абе, не бе. Аз намерих недър портал. Аз намерих дървен портал. Първения портал е Изидеен с печагите. Печагите? Изидеен с Master Game. Какво? Аз му направя всички. Какво? Аз имам такъв приятел с катал Master Game, така се кръст. Той тук що стана на линия, честно Аз казвам. вече имам 53 дърво. Не преработено. 52. Не преработено. Не преработено. Как се набрадва, бе? Аз 48. Аз се набрах, да правих 30 някакво. Но аз се набрадва, направих 13. Ого, колко стака? Ого, 3 стака не преработено. Защо всичко го преработи? Защо всичко го преработи? Така, защото всичко не трябва преработено. Не трябва. Трябва. Може, примерно, къща да е от основите да са такива. Няма смисъл сега да трябва. Ще се опитваме да направим. Аз ще събера един стак, какво да дърво. Аз ще събера колкото за един стак, да. Значи трябва да събера още 3. Не, аз ще говоря 63 например. Добре хора, аз вече нямам